така, здравейте всички гледат този видеоклип днес. Аз съм The Black Monster BG и това е една реклама за Gentrax. Не знам, може да го познавате, той има 333 абоната. Ако напишете в коментарите, аз знам кой да е, приятели сме. Напишете в коментарите, ако го познавате и да правя една рекламка за него. Gentrax, като значи доста хубаво начало на канала и името също е направено, корицата на канала, банера. И има два клипа на Агарио, в които той започна, мисля, че преди 2 дена. Вече има 3 абоната, един от които съм аз. Вече съм. И снима на Агарио. Ще снима в този канал, ще бъде само на Агариота. Ако харесвате Агарио, гледайте клиповете му. Също така може да се абонирате за него, да му лайквате клиповете, да пишете най-различни коментарчета. Също така може да се абонирате за мен. И за мен същото, няма да казвам. И мисля, че това няма какво толкова да показвам. Информацията. 3 абоната и 2 показвания не е много. Но все пак начало е, всеки е започнал тук. Надявам се ви е харесал клипа. Ако е така, абонирайте се, коментирайте и ще се видим, когато се видим. Чао!